Уважаеми учители, уважаеми учени и университетски преподаватели, уважаеми творци, пазители на словото и духовността, скъпи ученици и студенти, 24 май е най-българският, най-обединяващият и най-светъл празник, защото знанието и писмеността са светлината, която осветява пътя на българите в най-тъмните и тежки дни. 24 май е денят на почет към словото, към знанието, към духовността, защото словото и знанията са в основата на живота. Те са памет, градят моста между миналото и бъдещето, свързват поколенията и са непреходни. 24 май е денят на светите братя Кирил и Методий и тяхното наследство. Този ден е гордост и радост за всички българи, където и да се намират по света, защото нашите букви са нашата идентичност и нашия принос в многообразието на европейската култура. Те са българското културно наследство, съхранено от нашата държава от далечни векове до днес. Безусловно, България е част от съвременна Европа чрез своята азбука, книжовност, богослужебни традиции и духовен опит. Силата на книжовността, възпята от Стоян Михайловски, не само не намалява с времето, но и дава истински смисъл на празник. Стихотворението, превърнато химн, който на този ден звучи вече над 120 години, изразява по уникален начин историята на българската писменост и жаждата на народа за знание и просвещение. И днес словото удивлява със способността да променя света и хората към добро, с мощта си да преодолява времена и разстояния, конфликти и страдания, да обединява и да дава вяра. Затова и сега се прекланяме пред тези, които правят страната ни духовно богата чрез словото и културата. Учителите, университетските преподаватели, учените, хората на изкуството и културата. Напред, науката е слънце, израз на вярата в силата на просвещението и извисяването на духа български. Наше призвание, съдба и отговорност е да пазим и развиваме, да обогатяваме свещения ни език като хранител на смисли, значение на светлина и бъднина за нашите деца. Защото знанието винаги прави светло бъдещето ни. Днес българските талантливи млади хора продължават да прославят страната ни във всички области на знанието. Българските учени влизат в челни места на международни класации и движат ключови технологични сектори, а хилядите български учители все толкова родолюбиво пазят възрожденския дух и предават на поколенията ценността, народният език, мъдростта и познанието. Университетите ни съчетават академичните знания с изискванията на новото време, а българското семейство издига образованието като най-висша ценност, за да може да просперира страната ни. Словото българско прави България безгранична с близо 400-те български неделни училища в 55 държави, разположени в 6 континента, където звучи българската реч, напомняйки, че България е навсякъде, където тупти поне едно българско сърце. Уважаеми учени и преподаватели, учители и директори, ученици и студенти, писатели, журналисти и поети, хора на културата и пазители на словото. Поклон пред всички вас, съвременни просветители и хора на свободното слово. Имайте сили и надежда да продължите да предавате на идните поколения своите знания, достоинство и любов към България. На вас, скъпи ученици и студенти, помнете своят род и език. Гордейте се с нашата история, с нашата азбука и нашата култура, защото България го заслужава. Честит празник! И студенти.